Най-готиня лалабер, до сега знам, че го казвам за абсолютно всеки лалабер, който излиза, обаче това е хора най-готиня лалабер. Сете го по магазините, бойсенгъра. Наистина има много малко бройки от този лалабер, така че ако успеете да го намерите, вие сте направо герой. Никога не съм правил торта. Много е лесно да направиш торта, трябва да ти просто готови блатове и това улеснява процеса много. Имаме праскови, имаме декорация, имаме крем готов, имаме готови блатове, имаме мечета, имаме сладко от праскови и имаме, разбира се, бърдей лалабер. Дадат ми 400 мл за всяко едно такова, така че... За всяко едно? Да, имаме ли достатъчно? Не. Не! Имаш ли миксер? Не. Не! Бите сме с електрически миксер, продължение на работата на Имам блендър, за кой миксер? Блендър ще стане ли? Защо да стане? Ми дай блендър. В този крем, вместо мляко да сложа малко лалабер. Вместо мляко да сложиш лалабер? Само крема е с праскови, обаче за екстра прасковен вкус ще добавим малко лалабер в самия крем. И 750. Не повече да 800! слагаме лалабер, сега трябва да си пеш. Колко смес се дигна. Сега време да я разбием. Се разби перфектно. Изглежда много добре. О май гад. Може да му сложим още малко лалабер. Първия блат ще го направим изцяло с сладко. Това сладко от праскови ли, бе? Да. Да смесим ли малко лалабер? Я пишете долу в коментарите, гайс, дали сте правили торта и дали можете изобщо да правите торта. О май гад. А втория блат... Май, това изглежда много. Сега трябва да я трансферираме върху това. Готов ли си? Трябва да го държиш. Хайде! Бате, колко много крем. О, това е. О, дами и господа, тази торта ще бъде брутална! Време вече за декорация. Редихме ето така прасковки отдолу. Ще направим едно голямо кръче от мечета. Малките лалабер меченца. Ще направим едно цветенце от прасковки ето така по средата. Отделям всяко едно цветно топче, което не е оранжево или жълто. След 10 минути всичките са отделени. Сега трябва да изсипем перфектно в центъра. Дами и господа, нашата лалабер торта е официално завършена. Дани е тук, Дани, виж тортата. Ебати яката мечо праскове на торта. Дай, режи. Има лавабер вътре в самата торта, искам да ти кажа. Да, бе! Ебати сочното парче! Аз ще си опомирам смечката с малко глазура. Ето това е хапка. Ари, ко ровиш, като диво прасе ровиш. Чин-чин. Много добро е. Аз за първи път ям прасковена торта, усеща се и лалаберовата. Happy birthday, dear лалабер.